Лидерът на Атака Волен Сидеров и колегите му от парламентарната група Явор Нотев, Десислав Чуколов и Маргарита Николова участват в Международния економически форум в Ялта, Крим. Той е сред четирите най-големи економически форума в Русия и се утвърди като ефективно международно място за обсъждане на световната економика. Основната тема на форума в Ялта е глобалното бъдеще, бъдещето на Русия. Дебатите на форума са свързани с цифровата економика, международно сътрудничество за териториално развитие, инвестиции в високотехнологични индустрии, бъдеща енергийна економика, опазване на културното наследство, благоденствие на хората, екология и много други. Всяка година на форума присъстват високопоставени руски държавни служители, международни експерти, бизнесмени и икономисти, представители на големи бизнес организации и други лидери на общественото мнение. Четиримата представители на партия Атака са там по покана на организаторите. С влизането си на форума Сидоров предизвика изключително силен интерес от страна на руските медии. Той даде интервюта за телевизиите Русия 24, ТВ Звезда, РТ, ОРТ и други телевизии с обща аудитория над 550 милиона зрители. Важно е тук в Крим да се събират международни представители, да се правят такива срещи, защото по този начин става ясно, че Крим не е анексиран или окупиран, както говорят хибридно воинстващите срещу присъединяването му. Партия Атака имаше наблюдатели по време на референдума в Крим през 2014 година. Тогава видяхме, че хората го искат това наистина. Искаха го и българите тук, те се страхуваха от дискриминация от страна на Киев след преврата. Виждаме след 4 години, че промените са много осезаеми. Забелязват се още от летището в Симферопол. Навсякъде виждаме сериозен размах, строежи и грижи от страна на правителството в Москва, заяви Сидоров пред медиите. Като цяло отношенията Европа-Русия продължават да са в криза, но аз смятам, че това няма да продължи дълго. Идват евроизбори и от доста европейски държави ще се усили присъствието в Европейския парламент на партии като Атака. Патриотични и консервативни, които държат на национални и консервативни ценности, и това ще повлияе на политиките в Европа. Там големите компании и хората като цяло не желаят санкции срещу Русия и враждебни действия. Те искат сътрудничество, бизнес, икономически връзки. Не мислят, че всички държави са срещу Русия. Това беше идея на Съединените щати предимно. Много страни в Европа искат нормални отношения с Русия, както и България. Идва това време, в което Европейския съюз да се еманципира от влиянието на Съединените щати и да започне по-самостоятелна политика. Това ще е шанс и за България, защото е силно зависима от Брюксел и Вашингтон, добави Сидоров. Той припомни, че беше спрян Южен поток. Сегашното правителство и Борисов правят усилия да компенсират тази загуба и в момента мисля, че има някакъв вариант за Южен поток и България да се включи в международното енергийно трасе. Мисля, че сегашното правителство работи правилно в тази посока. Много е важно, че България не експулсира руски дипломати. Атака беше категорично против. Повече съм оптимист за отношенията България-Русия, коментира още лидерът на партия Атака. По-късно Сидоров участва в дискусия по темата Русия-Европа в Ливадийския дворец.